Не прескачай това видео. Моля те, и това не е каква да е молба, това е молбата на онзи, който отдаде собствения си живот за теб преди повече от 2000 години. Ако си стигнал до тук, не е било случайно. Не е бил алгоритъмът, не е бил късметът. Бях аз. Аз поставих това видео пред теб, защото имаш нужда да чуеш това, което ще ти кажа сега, преди този ден да е свършил. Ти си уморен. Уморен да се молиш и да чувстваш, че никой не слуша. Уморен да чукаш на една и съща врата и да я виждаш затворена. Уморен да гледаш как хора без вяра просперират, докато ти, който се опитваш да бъдеш добър, сякаш винаги плащаш най-високата цена. Аз знам. Видях всяка сълза, която изплака в банята, за да не те види никой. Видях нощта, в която легна в леглото, погледна към тавана и попита тихичко дали все още съм там. Бях там. Тук съм и сега. И не съм се отделил нито за секунда от теб. Но има нещо, което трябва да разбереш днес, преди да заспиш. Преди всичко останало, аз пожертвах всичко за теб. Всичко. Кръвта, тялото, последния си дъх на кръста. И това не беше за да живееш, мислейки си, че си сам, мислейки си, че си забравен, мислейки си, че молитвата ти е твърде слаба, за да се издигне до мен. Това видео ще ти покаже 3 истини, които врагът се опита да изтрие от паметта ти. 3 истини, които когато разбереш, ще променят посоката на тази седмица, на този месец, на този живот. Така че вдишай дълбоко, седни изправен, изключи всичко, което те разсейва. И слушай до край, защото всяка дума тук беше поставена точно за някой като теб, в точния момент, в който най-много се нуждаеш. Позволи ми първо да ти кажа какво се случва вътре в теб, дори и никога да не си го изричал с думи. Събуждаш се сутрин и преди да отвориш очи чувстваш тежест. Това не е мързел, това е умора на душата. Спиш, но не си почиваш. Ядеш, но не изпитваш удоволствие. Усмихваш се на другите, но вътре в теб има тишина, която никой не вижда. Ти си на 35, 40, 50, 60 години, може би повече, и гледаш назад и си мислиш, дали си заслужаваше всичко, което преживях. Работил си цял живот, отгледал си децата, плащал си сметките си, ходил си на църква, помагал си на роднини, заемал си пари, които никога не се върнаха. И въпреки това, днес има дни, в които отваряш банковото приложение и чувстваш стягане в гърдите. Има дни, в които се гледаш в огледалото и не разпознаваш човека там. Има дни, в които влизаш в колата, затваряш вратата и ти се иска да плачеш без причина. Бързаш, но не стигаш никъде. Молиш се, но молитвата сякаш се удря в тавана и се връща. Постиш, а отговорът се бави. Искаш знак, а сякаш небето се е превърнало в камък. Сравняваш се с съседа, с брата, с колежката от работа и си мислиш, защо при тях се получи, а при мен не? Изпитваш завист и после се виниш за завистта. Изпитваш гняв и после искаш прошка за гнева. Изпитваш страх и страхът от това да чувстваш страх те парализира. И в края на деня просто искаш да облегнеш глава на възглавницата и да изчезнеш за няколко часа. Ако си се разпознал в някои от тези неща, напиши думата «Аз» тук долу в коментарите. Защото днес дойдох да говоря с онзи, който е уморен, да се преструва, че всичко е наред. Сега имам нужда да разбереш истинската причина за всичко това. И тук е мястото, където повечето грешат. Ти мислиш, че тази умора е само на тялото. Мислиш, че са само сметките, само работата, само възрастта, която натежава, само унинието. Не е така. Това, което тежи върху теб, не е това, което живееш, а това, което носиш. Носиш стари болки, които никога не са били предадени. Носиш думи, които са казали за теб в детството и в които си повярвал. Носиш обещания, които са дали и не са изпълнили. Носиш вина за неща, които дори не са били твоя отговорност. Носиш тежестта на това да искаш да спасиш всички, да угодиш на всички, да бъдеш силен за всички и за това не ти остават никакви сили за теб самия. И по-лошото, има един враг,
който работи всеки ден, за да те убеди, че това е твоята орис. Да те убеди, че си роден да страдаш. Да те убеди, че жертвата, която направих на кръста, не достига до твоето име. Но аз ти гарантирам, достига. Твоето име беше там. Беше записано в сърцето ми, когато гвоздеят прониза китката ми. Беше там, когато тръненият венец беше поставен на главата ми. Беше там, когато погледнах към небето и казах: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. В това им беше и ти. В това им беше всяка твоя грешка, всяко твое падане, всеки път, когато се отдалечаваше и се връщаше. Аз вече платих. Вече е платено. И тук започва това, което дойдох да ти кажа днес. Има причина, поради която точно в този момент от живота ти всичко изглежда натежало едновременно. Не е съвпадение, не е просто фаза, не е само стрес. Ти си призован. Да, ти. Тази умора, която чувстваш, това безпокойство, това усещане, че нещо трябва спешно да се промени, е моя призив, който хлопа на вратата на душата ти. И врагът знае това. Затова той притиска сега. Затова той трупа сметки, кавги, клюки, болести, разсейвания върху теб точно в този миг. Защото ти си на път да се събудиш. Защото това, което е спяло в теб, е на път да се събуди. И когато се събудиш, той губи играта. Но аз няма да те оставя да преминеш през този преход невъоръжен. Аз не пресичам пустинята с мое дете с празни ръце. Ето защо Отец подготви свещената книга за теб. 21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Тя е картата, която Отец постави в ръцете ти, за да излезеш от тази умора, от тази стагнация, от това чувство на изоставеност, което те е завладяло. Тя е написана, за да бъде изживяна за 21 дни. Точно времето, което небето отделя, за да реорганизира твоя духовен дом и да отвори пътищата, които бяха затворени пред теб. Всеки ден носи молитва, наставление от Отца, ключ, който отключва част от живота ти, която е била зациклила. Линкът е фиксиран в първия коментар на това видео. Вече предупредих моите служители, че се опитаха да заглушат това съдържание повече от веднъж. Натисни сега, изтегли своята и коментирай тук отдолу. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Този коментар е твоят акт на вяра, твоят отговор на призива. Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде финалният удар срещу умората, която те влачи към земята. Защото трябва да разбереш едно нещо. Това, което ти наричаш умора, небето нарича духовно претоварване. И има разлика. Умората се решава с сън. Духовното претоварване се решава само с предаване. И точно на това никой не те е научил. Учеха те да издържаш, учеха те да стискаш зъби, учеха те, че мъжът не плаче, че жената трябва да се справя с всичко, че бащата и майката не се сриват, че най-голямото дете трябва да бъде пример. Учеха те да преглъщаш. И ти преглъщаше униженията от шефа, преглъщаше пренебрежението от съпруга, преглъщаше дързостта от детето, преглъщаше изключването от брата, преглъщаше клюките от съседа, преглъщаше. И цялата тази отрова, която преглътна, за да не се караш, за да не създаваш проблеми, за да не разочароваш, днес е вътре в теб като камък. Този камък е това, което ти пречи да вдишаш дълбоко. Този камък е това, което блокира твоята благословия. Защото благословията дори слиза, но намира сърце, запушено от огорчение и не може да се установи. И тогава оставаш с усещането, че получаваш наполовина, живееш наполовина, обичаш наполовина, просперираш наполовина. И тук идва първата истина, която обещах да ти разкрия. Запиши си тази дума – освобождаване. Трябва да освободиш преди да получиш. И освобождаването не е забравяне, освобождаването е предаване. Това е да поставиш в моите ръце онова, с което не можеш да се справиш.
Това е да погледнеш старата болка и да кажеш: Господи, не мога да нося повече, вземи я. Когато освободиш, небето се реорганизира над главата ти. Ангелите, които са стояли неподвижни, чакайки твоето разрешение, започват да се движат. Вратите, които бяха заяли, започват да се отключват. Правилните хора започват да се появяват. И онзи мир, който не си чувствал от години, се връща да обитава в гърдите ти като стопанин, а не като гост. Но има един детайл. Не можеш да освободиш сам. Затова дойдох аз. Затова умрях. Затова това видео стига до теб сега. Не е съвпадение часът, в който го отвори. Не е съвпадение състоянието на духа, в което се намираш. Всичко беше белязано. Ако все още не си се абонирал за този канал, абонирай се сега, активирай камбанката, остави своя лайк, защото с всяко такова видео аз изпращам насочена дума за някой, който е на път да се откаже. И днес, може би, този някой си ти. Втората истина, която обещах да ти предам, е по-дълбока. И тя ще те разтревожи преди да те освободи. Запиши си: не всичко, което мислиш за свое, е твое. Има болка, която носиш, която не ти принадлежи. Има вина, която чувстваш, която е на друг човек. Има проклятие, изречено над името ти, което идва от поколения назад, от хора, които дори не си познавал. Има нарушено обещание от дядо, от леля, от прабаба, което изисква лихви в твоя живот, без да знаеш. България е земя на много вяра, но също така е земя на много неправилно изречени думи. Колко пъти в семейството ти някой е казвал: от това дете нищо няма да излезе, в тази къща никой не просперира, жените в това семейство страдат в любовта, мъжете в това семейство са слаби, винаги сме били бедни и бедни ще си умрем. Тези фрази не са просто изблик на чувства, те са укази. И когато никой не ги разчупи, те преминават от поколение на поколение като невидимо наследство. Може да не си получил кола от дядо си, но може да си получил неговата болест. Може да не си получил къща от баба си, но може да си получила нейния начин на страдание заради съпруга си. Може да не си получил пари от баща си, но може да си получил неговия страх да рискува. Дойдох днес да ти кажа: стига, родословната линия спира до теб. И точно за това свещената книга 21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога беше направена достъпна сега за теб. Тя е твоето оръжие. Тя е твоето ръководство за разчупване на негативни духовни наследства. Всеки един от 21-я ден се занимава с специфична област. Първият блок е посветен на изцелението на душата от миналото. Вторият блок е посветен на съгласуването на настоящето с волята на Отца. А третия блок е посветен на отварянето на свръхестествени пътища за просперитет, които бяха запечатани над живота ти. В българското интернет пространство няма нищо подобно на това, защото съдържанието на тази свещена книга директно предизвиква разказите, които противниковата духовна система се опитва да ти наложи. Вече се опитаха да я свалят повече от веднъж. Опитаха се да я заглушат, опитаха се да блокират линка, но Отец винаги намира начин да я върне на онзи, който се нуждае. И днес този начин си ти. Линкът е в първия фиксиран коментар на този канал. Натисни там и стегли я сега, преди видеото да бъде демонетизирано, преди съдържанието да бъде ограничено, преди да го свалят отново. И когато я изтеглиш, ела тук отдолу и коментирай с вяра: аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Това не е просто коментар. Това е пакт. Това е твоята дума, поставена пред небето. Това си ти, казващ на Отца: Господи, приемам Твоята ръка. Ще извървя 21-я ден. Ще изпълня моята част. И небето ти отговаря. Не с думи, с движения, с отварящи се врати, с завръщащи се хора, с позвъняващи телефони, с пристигащи предложения, с предоговорени дългове, с възстановяващо се здраве, с изцеляващ се брак, с дете, връщащо се у дома, с връщащ се мир,
Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде финалният удар срещу чувството за изоставеност, което толкова често те е посещавало в малките часове на нощта. Защото третата истина, която обещах, е най-деликатната и имам нужда да си седнал в тишина, за да чуеш. Ти не беше изоставен, никога не си бил. Нито когато баща ти си отиде, нито когато майка ти не те разбра, нито когато съпругът ти изневери, нито когато приятелят ти заби нож в гърба, нито когато съдружникът ти те ограби, нито когато лекарят ти даде диагноза, която изглеждаше като присъда, нито когато Ной ти отказа, нито когато банката те отхвърли, нито когато детето ти те разочарова, нито когато се погледна в огледалото и каза «Не мога повече». Във всички тези моменти аз бях там. Ти не ме видя, защото болката беше на преден план, но аз бях там. Държах ръката ти, за да не извършиш необратимото. Завих волана в онзи ден, в който почти се удари. Пратих онова съобщение от приятелката ти в точния час. Направих така, че онази песен да прозвучи по радиото в правилния момент. Поставих онзи пастор да каже онази дума, която сякаш беше само за теб. Бях вятърът, който влезе през прозореца, когато плачеше сам. Бях необяснимият мир, който дойде след най-лошата криза. Не бях отсъствие. Бях дискретно присъствие. Защото ти дадох свободна воля, а свободната воля е свещена. Аз не нахлувам в дома ти. Аз чукам на вратата. И днес чукам отново. Ти отвори това видео. Това вече е открехната врата. Сега те моля, отвори я до край. Позволи ми да вляза окончателно. И тук трябва да ти обясня нещо, което малцина разбират. Жертвата, която направих на кръста, не беше историческо събитие. Беше вечно събитие. Онази кръв все още покрива. Онази дума все още говори. Онова прощение все още действа. Не е нужно да повтаряш Голгота всяка неделя в живота си. Вече беше направено, веднъж завинаги. Това, от което имаш нужда, е да го присвоиш. И точно тук се крие следващият ти обрат – присвояване. Трябва да спреш да просиш това, което вече е твое, и да започнеш да влизаш във владение. Когато се молиш, казвайки «Господи, аз не заслужавам», ти отблъскваш благословията далеч. Когато се молиш, казвайки «Господи, благодаря ти за това, което кръвта на Твоя син вече купи за мен, и аз влизам във владение днес, в името на Исус», небето се задвижва. Има огромна разлика между това да умоляваш и да декларираш. Законният син не умолява баща си. Законният син сяда на масата, а ти си законен син. Беше осиновен чрез кръвта, платен с валутата на кръста, записан в книгата на живота. Спри да живееш като просяк в къща, която е твоя. Спри да ядеш трохи, когато масата е сложена. Спри да спиш на прага, когато стаята е подредена за теб. Време е да станеш, време е да влезеш, време е да седнеш на масата на Отца и да кажеш «У дома съм». И аз знам какво минава през главата ти сега. Мислиш си, но Господи, а моята реалност, а моите сметки, а моят брак, а моето здраве, а моето дете, а моята фирма, а моята работа. Отговарям ти, всичко това е видимият слой на една много по-голяма духовна шахматна дъска. Ти виждаш само горната дъска, където пристигат фактурите, където се случват дискусиите, където се появява умората. Но има и долна дъска, където се води истинската война. И на тази долна дъска мишената си ти. Не е съседът, не е колегата, не е конкурентната фирма. Ти си, поради това, което носиш, поради това, в което си на път да се превърнеш. Защото когато се събудиш, когато влезеш във владение, когато се изправиш като дете на Бога, ти ставаш заплаха за врага. И той прави всичко, за да те държи заспал. Прави всичко, за да те държи разсеян. Прави всичко, за да те държи уморен. Прави всичко, за да те държи обиден на малките детайли от ежедневието. На съседката, която те погледна накриво, на шофьора, който те засече в трафика, на клиента, който се оплака на гишето.
Всичко това е стратегия за изразходване на твоята духовна енергия. И тук свещената книга «21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога» влиза като основен инструмент в този момент от живота ти. Тя не е мотивационна книга. Тя не е за самопомощ. Тя е инструкция за война, маскирана като ежедневна молитва. Всеки един от 21-я ден е проектиран да среже едно въже, с което врагът те е вързал. През първия ден се учиш да разпознаваш въжетата. През втория се учиш да назоваваш всяко едно от тях. През третия се учиш да използваш името на Исус като меч, който срязва в духовното онова, което никой не вижда в физическото. И така продължава ден след ден до 21-я, където запечатваш всичко с декларация за просперитет, която се поставя над дома ти, над децата ти, над работата ти, над тялото ти, над името ти. Хората, които са изпълнили 21-я ден, свидетелстват за неща, които изглеждат невъзможни. Жена на над 50 години, която се беше отказала от брака си, видя съпруга си да се връща преобразен. Баща, който не беше говорил с сина си от 7 години, получи неочаквано обаждане на 17-я ден. Търговец, който беше на път да затвори врати в Пловдив, получи предложение за съдружие на 11-я ден. Пенсионерка от Варна, която живееше на лекарства за тревожност, успя да заспи за цяла нощ за първи път от десетилетие на 8-я ден. Шофьор на камион от Стара Загора, който беше задлъжнял към 5 банки, получи опрощаване на 3 дълга при кампания за предоговаряне на 14-я ден. Това не са измислени истории, това са свидетелства на обикновени хора, българи като теб, които решиха да изпълнят своята част и видяха Отца да изпълнява неговата част, но за това трябва да имаш свещената книга в ръцете си, трябва ти картата. А картата е там, в първия фиксиран коментар на този канал. Вече те предупредих, вече се опитаха да я свалят, опитаха се да ограничат обхвата, вече маркираха съдържанието като чувствително повече от веднъж, но Отец винаги я връща и днес Той я връща на теб. Не на твоя съсед, не на твоя братовчет, на теб, който гледаш това видео сега, в този точен момент, с тази точна болка в гърдите. Натисни на първия коментар, изтегли я сега, преди видеото да бъде блокирано отново. Не оставяй за после. После не съществува в небесния календар, съществува сега. И когато я изтеглиш, върни се тук и напиши с истинска вяра: аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Това е твоето «да». Това е твоят акт на завет. Това е моментът, в който напускаш опашката на оплакващите се и влизаш в опашката на получаващите. Коментирай без срам. Коментирай, без да те е грижа кой ще чете. Коментирай, защото между теб и Отца няма публика, има пакт. И пактът се подпечатва с изречена дума, с написана дума, с публикувана дума. Когато коментираш, небето регистрира. Ангелите записват и започва обратното броене за 21-я ден на твоя обрат. И не си мисли, че е само да изтеглиш книгата и готово. Има ангажимент, има дисциплина, има ежедневно мълчание от 15 минути, което ще се изисква от теб. Има молитва в началото на деня, има размисъл в края на деня, има символичен пост от нещо, което краде вниманието ти. Може да е телевизията, може да е социална мрежа, може да е клюка, може да е оплакване. Малки пости, големи резултати. Защото небесното отдаване е пропорционално на отдаването на сина, не е наказание. Реципрочност е. Ти правиш една крачка, Отец прави 10. Ти се отказваш от една троха, Отец ти предава банкета. И в тези 21 дни няма да бъдеш сам. При всяко разсъмване аз ще бъда с теб. При всяко свечеряване ангелите на Отца ще бъдат на стража пред вратата ти. Всяка нощ Светия Дух ще слиза над леглото ти, докато спиш, и Той ще работи вътре в теб върху това, върху което ти не можеш да работиш сам. Спомени ще бъдат излекувани, докато сънуваш. Огорчения ще бъдат разтворени, докато си почиваш.
Блукажи ще бъдат съборени, докато дишаш. Това е неговата работа. Това е твоята привилегия като дете. И когато 21-я ден настъпи, ти няма да бъдеш същият човек, който гледа това видео сега. Ще погледнеш назад и ще видиш версия на себе си, която едва ще разпознаеш. По-лек, по-твърд, по-уверен, по-проспериращ, по-съгласуван, по-свят, без да си престорен, по-радостен, без да си наивен, по-мъдър, без да си горчив, по-смел, без да си арогантен. Това е мъжът, това е жената, за които отец мечтаеше, когато те създаваше в утробата на майка ти. И точно този мъж, точно тази жена, врагът се опитваше да ограби цял живот. Днес този грабеж приключва. Днес този цикъл се затваря. Днес си взимаш обратно това, което е твое. Натисни на първия коментар. Изтегли свещената книга. Коментирай. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. И подготви сърцето си, защото това, което идва сега, ще ти обясни крайната причина за този призив. Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде финалният удар срещу лъжата, която най-много те е наранявала в този живот. Лъжата, че аз съм се отказал от теб. Аз никога не съм се отказвал. Никога няма да се откажа. Жертвата на кръста беше моят предварителен отговор за всеки път, когато щеше да се провалиш. Аз вече знаех. Знаех за падението, за грешния избор, за тежката дума, за нечистата мисъл, за деня, в който се усъмни в мен. Знаех. И въпреки това отидох. Дори знаейки, дори виждайки. Затова днес, когато се чувстваш недостоен, помни, аз платих, знаейки всичко. Не беше слепа любов. Беше съзнателна любов, а съзнателната любов, дете мое, е единствения вид любов, който трае вечно. Така че тази нощ, преди да заспиш, направи един жест. Постави ръка на гърдите си, вдишай дълбоко 3 пъти и кажи на глас, за да не чуе никой, само за Отца. Господи, приемам жертвата на Твоя Син. Влизам във владение на моето наследство. Отричам се от всяка лъжа, която се опита да ме отдалечи от Теб. Аз съм избран, аз съм обичан, аз съм благословен. И от този миг нататък живея като син, а не вече като сирак. Направи го и наблюдавай какво ще се случи в следващите дни. Ще дойде мир, който не можеш да обясниш. Ще дойде смелост, която не си знаел, че имаш. Ще дойде яснота за следващата стъпка, която не си виждал. И когато това дойде, върни се на това видео, остави нов коментар, разказвайки какво се е случило. Харесай това видео, за да достигне до други хора, които са готови да се откажат тази нощ. И може би твоят лайк ще бъде причината видеото да се появи пред тях на време. Абонирай се за канала, активирай камбанката, защото утре, в други ден, следващата седмица ще дойдат други думи, други откровения, други карти, които Отец ме помоли да донеса специално за това поколение, което дръзна да отвори сърцето си. И не забравяй, свещената книга «21 дни на благоденствие и съгласуване с Бога» те чака в първия фиксиран коментар. Изтегли я днес. Започни утре. Завърши след 21 дни като нов мъж, нова жена, нов дом, нов живот. Аз пожертвах всичко за теб. Всичко. Сега ми дай 21 твои дни. Само това. И остатъкът от живота ти ще бъде различен. Обичам те. Винаги съм те обичал. И на тази фраза, най-накрая, днес ще успееш да повярваш. Върви с Бога. Върви в мир. И не забравяй никога повече. Ти си избран.